Уверете се, че кожата ви е суха. Въздържайте се от нанасянето на кремове и лосьони непосредствено преди поставянето на лентите. За да подготвите кожата си идеално, можете да използвате също сапун или спрей за дезинфекция. Но внимавайте! При чувствителна кожа спреят за дезинфекция може да предизвика дразнене на кожата. Впрочем, лекото окосмяване на тялото не е проблем. При силно окосмяване, преди това трябва да епилирате или избръснете кожата. Лентата проявява своя ефект само по време на движение. Възникналите от това сили по протежението на лентата променят посоката си чрез облените ъгли. С това вие предотвратявате подгъването на ъглите и с това отлепването на цялата лента. Правилната дължина на лентите предварително се измерва на съответните части на тялото. След това заоблете ъглите с ножица. Можете да изрежете всякаква форма. Най-разпространените и най-рационалните форми са правообразна форма, U-образна, панталон и ресни. При правообразната форма се закрилят само ъглите. U има формата на буквата, затова надлъжно се разделя най-много половината лента. Следващата форма на лентата е панталон. Тук лента се разделя надлъжно до ширината на един пръст. При формата ресни на лентата се правят 5 надлъжни разреза. Има две възможности да отделите лентата от носещата хартия. Можете да разкъсате хартията или да развиете лентата. Каквато и техника да предпочитете, задължително внимавайте да не докосвате с пръстите си лепящата повърхност, тъй като в противен случай лентата няма да може да прилепне към кожата плътно. Лентата действа през кожата поради своята еластичност. При това използваме ширина около 3 пръста от краищата на лентата като захващане, които се поставят без всякакво напрежение. След това отрязъкът между захващащите части се полага с желаното напрежение. Това важи за всяка форма и фигура. Принципно мястото, на което трябва да бъде залепена лентата, се опъва. Едва след това се поставя лентата и се изглажда добре. Ако кожата под лентата се набръчква заедно с лентата при възвратно движение, то тя е поставена правилно. Лентата може да се залепи само веднъж. Ако вече сте я лепили по себе си, използвайте нова лента. Също така може да използвате лентите, за да подобрите стойката на тялото си. За тази цел лентата се поставя във вече коригирана позиция. В тази позиция внимавайте да поставите лентата без напрежение, тъй като напрежението се създава, когато тялото премине в нежеланата позиция. Тогава лентата дърпа кожата, вие автоматично се изправяте отново и по този начин се подобрява вашата стойка.